Започва по мечтания начин за Орлит. Така, дами и господа, сигнала е даден. Лудогорец срещу Левски като голямото ЦСКА преди седмица. Възпитание за Келен Вандеркап. Лоша ориентация на Вандеркап и удар към вратата на Михайлов. Не точно от Спас Делев. А 60 секунди след началото Лудогорец вече е пред вратата на Левски. Лудогорец вече кара сините привържи. Пак Филип Кръстев. Много с добро подаване. Билабари не успява да оцели вратата. Габриел Галчев. Възможност за Илян Стефанов. Намеса на Серджио Пат. И така след ранното предизвикателство от Лудогорец. Ето е реакцията на сините. Този път пък Левски кара разграчани да треперят. 2-3 седмици. Илян Стефанов имаше само 4 минути с екипа на сините в първенството преди тази вечер. Перфектен пас сега за Билабари. Левски повежда. Край на головата суша за Билабари. Превъзходно подаване на крака на нападателя и в този момент сините излизат напред. И така от нищото, след като Левски в последните минути беше принуден